Ето, че стигнахме до нашето 13-то упражнение и днес ще работим за желанията и мечтите си. В какво се основава нашата работа? Като начало трябва да изберете 10 желания или 10 мечти, както искате го кажете. 10 неща, които в момента искате най-силно. Направете си един списък, като за да засилите енергията на тези желания, всяко желание ще го пишем все едно се е сбъднало. Какво имам предвид? Всяко желание ще започва с благодаря, благодаря, благодаря. И примерно благодаря за идеалния партньор за мен, който имам в момента. Или благодаря, благодаря, благодаря за изобилието в живота ми, което ме съпътства. Просто преди всяко желание, което изразявате като свършен факт, изписвате 3 пъти думичката благодаря. Наистина се фокусирайте в това, което желаете вие, това, което ви е важно в момента и това, което искате да реализирате. Защото много често хората се подвеждаме по близките си, по приятелите си, по обществото около нас и някак си взимаме чуждите желания за свои. Просто когато решите, че едно желание е ваше, запитайте се, аз наистина ли искам това нещо? Как ме кара да се чувствам идеята, че ще имам това нещо в живота си? Просто си дайте време и пресейте чуждите желания от вашите. Защото много често преследваме цели и желания, които наистина не са наши. Те може да са на родителите ни, на приятелите ни, може да са на партньорите ни, дори на колегите. Просто човек така е създаден, че от самото общуване прихваща идеи, емоции, неща, които на пръв поглед му изглеждат привлекателни и решава, че това са неговите лични желания. Затова си дайте малко време и опишете своите 10 желания. Ако имате много повече, напишете ги, но понеже съм забелязала, че на хората им е трудно да започнат да изказват желанията си от самото начало, затова ще започнем с 10 желания, но наистина не може по-малко. Намерете 10 желания, ако искате от различни сфери на живота, ако искате от една и съща сфера, и ги опишете. Друга част на упражнението ни е, когато напишете своите желания, да започнете с първото желание, да кажем, и да си отговорите на 3 въпроса. Първо, каква емоция изпитвате при осъществяването на това желание? Смисъл, ако желанието ви вече е факт, вие как ще се чувствате? Вторият въпрос, на който трябва да си отговорите, това е, когато желанието ви вече е факт, кой е първият човек, на който ще кажете за това осъществено ваше желание? И също така помислете и по какъв начин ще му го кажете. И като трети въпрос, помислете си, когато желанието ви вече е факт, кое е първото нещо, което ще направите. Като на този въпрос отделете малко време и пофантазирайте с подробности какво ще направите, как ще го направите. Колкото се може по-ясна картина да имате в главите си, защото точно тази картина много засилва енергията на вашата благодарност и енергията на вашето желание. И така, започваме с упражнението за целия ден. Като начало пишем си 10 благодарности, защо сме благодарни, прочитаме и казваме 3 пъти благодаря след всяка благодарност. После изписваме 10 си желания,
отговаряме за всяко желание подред на трите въпроса, които са какви емоции изпитвате по отношение на реализирането си желание, кой е първият човек, на който ще споделите, че това желание вече е факт и по какъв начин ще му споделите и какво е нещото, което ще направите на първо място, когато желанието ви е факт, като върху това нещо мислено добавяте колкото се може повече подробности. А следващата точка от упражнението ни е пожелание, който иска да засили още повече енергията. Е хубаво да си направи табло на благодарността. Какво представлява това табло? Просто нещата, които желаете, нещата, за които мечтаете, намирате тяхно изображение, снимка, картинка и на един картон или на един голям лист написвате с удебелен шрифт 3 пъти благодаря и си залепвате всички тези 10 изображения, снимки, картинки, както искате го наречете. Ако имате деца, това може да се превърне в една семейна игра и наистина е едно много забавно нещо за децата. Може да ги оставите да рисуват около вашите залепени картинки, да им направят като рамки и така нататък. Просто когато имаме визуално мечтите си и желанията си и ги поглеждаме много често през деня, това много засилва енергията ни и в същото време ни мотивира. Така че ако имате време и желание, наистина препоръчвам да го направите. И като за финал, прочитате целият списък от 10 желания, както сте ги написали, и след всяко желание казвате благодаря. И преди да заспите, взимате вълшебното камъче и благодарите за най-хубавия момент от този ден. Както виждате, 13-то ни упражнение, въпреки че е с фатално число, е доста вдъхновяващо, така че мечтайте на воля и изпълнявайте своите желания.